Здравейте, добре дошли в новото видео на канала. Днес ще тренираме крака. Ще ви покажа моята сутрешна рутина в момента, която е малко по-рано в момента, нали. Свършил съм си кардиото, набрал съм други задачки. В момента е 7 часа сутринта. Приятелката ми още сънува. Може би, не знам. Така, приготвил съм си цялата храна от вечерта, разбира се, за да може сутринта да го мисля и да нямам такива оправдания, като аз нямам време, аз нямам той. Брат, храната се приготвя точно за 15 минути. Даже 15 минути е много. 3 минути в микроволновата, вода, 2 минути антигана и е готово. Така че супер бързо и лесно. Пускаме си едно кафенце капсула с 11 интензивност в шейкъра ми. Пия го по пътя за залата, понеже ходя пеш за момента, понеже имам малко повече време, но не също отивам и на обучение за работа, на една рецепция и времето ще намалее значително и ще се наложи да се купи тротинетка, която вече съм поръчал и ще дойде най-вероятно тези дни. Аз че съм лут съм, ама в 8 часа сутринта в неделя няма никой по улицата на София, само аз и тя, а вънка е минус 5 градуса. Можеме рано сутрин да ставам да ходя да го снимам. Няма такива работи. Да. Отделно. Малко е студено, но свиква за първите 5 минути ти е студено. После просто си толкова умря от суд, че вече не усещаш, че ти е студено. Така, този хубав ден, неделен, отиваме да правим крака. Значи, положението след тази тренировка за крака е: излизам от залата и искам да си викна такси. Ето такива крака се правят. И аз искам такси, за да се приберем по-бързо. Тя искала такси да се приберем по-бързо, било и студено. Колко да е студено? Може би вече 0 градуса. Ох, и така. Правим малко стъпки след тренировката. Хем кръвта от краката се поуспокои. После отиваме да хапнем и отиваме на обучение за работа и се върнем чак вечерта, но ще носим храната в сака, който не мога да го покажа. Лоп, направи лупинг и така продължаваме деня с пълна газ. И така, поради независещи от мен обстоятелства, не можахме да заснемем клипа на следващия ден, след което бях няколко дни болен и нямах никакъв глас да го заснема това видео. В момента се извинявам, че гласа ми все още е малко такъв, просто трябваше да го заснема и да го кача.
Следователно хапнахме и излезе непредвидена работа, която не е за социалните мрежи, нали, разбира се. Нещата вървят по план, движат се добре, вече съм здрав, нямам температура. Всичко е окей. За болестите мога да кажа, обличайте се, наистина се обличайте. След което пийте имуностимуланти, витамин С и всичко останало труда, което един вид може да ви помогне да стимулира вашия имунитет. Всъщност имунитета ви в червата, но да, това е друга тема на разговор, която не искам да сегам в момента, защото ще стане прекалено дълго видеото. Следователно, благодаря ви, че гледахте видеото, че подкрепяте канала и абсолютно всичко, което съм направил до момента, искам да знаете, че го правя за вас, за моето също личностно развитие и да продължавам напред с този вид контент, както и да се мотивирам. Всъщност аз не се мотивирам, аз знам, че трябва да го направя, това е дисциплината. Дисциплината е самият ключ към това да бъдете успешни и да бъдете прогресивни в това, което правите. Колкото повече дисциплина имате, няма как вие да не успеете в сферата, която искате и обичате наистина. Следователно мисля завърша видеото с една реплика. Ако ви е нужен треньор, наистина, онлайн коучинг или каквото и да е, може да свържете с мен в социалните мрежи, да ми пишете на лично съобщение. Също така водя индивидуални, персонални тренировки. Само на един човек, разбира се, не тренирам 5 души на един път. Един човек в зала Титаниум Иван Вазов. Благодаря ви за проявения интерес и до скоро!